Уважаеми дами и господа, доста неудобно на шоуметърната вълна през интернет минават всякакви картини в картината, вграден мозък в картината, спрямо картината в мозъка, спрямо продължението. И аз какво да направя, че всеки може да го направи, а че е престъпно изнудване на въртени интриги с психиатрите, и с докторите, и с полицията, и с пожарната, и с здравеопазването и продължението. Или малко неудобно. И от Военна медицинска академия такива опитни свинчетели сме станали ние българите. Аз знам, че го отречете това нещо, защото е наказуемо. Но мога да кажа това нещо, че се е превърнуло в мода относно, че сте имали лично мнение за този компютър, вашия компютър, вашия телефон. И когато съм станал свидетел и на това нещо, мога да кажа, че сигнала не е изчистен. Спрямо шоуметърно електростатични вълни, по изкуствен начин създадени и какво да направя, като това нещо не струва никакви пари за здравето на хората, включително и моето здраве. Доста неудобно да бъда поръчван шоуметърно спрямо като гледам някакви хора, да се въртят интриги с някакви гости, спрямо продължението и така нататък. Какво ще кажете, че духа ли? Аз мисля, че сте лузи. Това, което мога да кажа. Единственото изчистване на проблема става с въздуха и кислорода и майката природа. Но когато тормозите майката природа и растителността и продължението, да не стане така, че има във въздуха вирус, който се изчиства с времето спрямо вятъра и климатичните условия. Това, което мога да кажа, то ни струва пари, то струва поправка да не се допуска това нещо. За жалост, в законодателство в България е изградено и законодателно и поправил това нещо, но всеки еднолично си носи отговорност за това. И като имате някакъв проблем, от там, което каквото сте взели, са поправя. Или намирате начин, по един елементарен начин, да се очуми и проблема. Но когато зачисти проблема, то означава, че някой го е създал по изкуствен начин, създаден на акъл, защото сте алчни, че не сте го казали. И няма ви дам микрофона, защото сте докато не са промените. Това, което мога да кажа. Другите медии казали ли са го това нещо? Не. А мога да ви кажа, че е международен сигнал и доста неудобно. Благодаря за внимание. За жалост от КЗП само знае да разширят тълкованията в законодателството спрямо Комисия за защита на потребителите с продължението за отлагането, спрямо, че и двамата директора не могат да носят една елементарна отговорност през последните 7 години. И това не е всичко. И както и някои директори, които си хранцутят и явно служителите крият някакви данни или са правят на луди или са си луди и явно са си оправили компютрите. Това е. И явно са викат външни фирми да оправят проблема. Докато и ви са научите, че и ви сте имали проблем и не мога да засечете. Трябва да сте много с чисто съзнание да засечете проблема. Това е което мога да кажа. Благодаря за вниманието и да сте повтаряли едно и също мозъчно спрямо ясен точен анализ. И като имате от Европейския съюз, аз погне останете членки на Европейския съюз, знаете, аз какво да направя, като имате, като нищо не сте направили, само плямпате общи приказки в Европейския парламент. Благодаря за вниманието.